така да си ръкай тук при тъй. А нощ митката играеш, а нагоре до ни стигна. Чакай да... Да изпълнявам. Съм присъствал на такова пяване на Гелина. Си го съществуваш. А и той жена, където на училището... Фиха, това той отгоре заглаждаш ли нивеята, а? Хо. Така, същото така, като просто приема. Къде бе има в Пловдив същото? Къде имаш в Пловдив? Василка. Ай, Селка. Ми като цяло лепенето на Гелина отнема 2 часа с много поети и всяка година се въвеждат нови неща на самото лице. Не ги сме изкарали, виж някъде не ги сме изкарали. Там има и други чентички. Не, не, там няма нищо. На града да служи повече. По изношение от турски мисля, че Гелина означава тя идва. Тя идва, да. Като цяло са 2 дни. Първият ден е на момчето. Неговите гости, приятели, роднини идват и ние ги черпиме с храна. Втория ден вече е моя, пак същото, по същия начин. Пак храна, пак мои приятели, близки и се забавляваме. Доста напрегнато. И като цяло раздялата със семейството и всичко идва в повече. Смисълът е да бъде винаги така красива и даваме огледало да държи в ръцете, да може да се... Нали, тя не гледа с очите през това време, тя е постоянно с затворени очи, а може да си запази красотата. Аня, бъпучка, е си годи след ние. Мисли. Мой се обръща, бъдеха на кошта, никой ти обръща.